Растем с любопи ласки, като цвят на пролета. Всеки ден е детски празник, тази слънчева страна. Казва, детската градина е държава на света. На игри, мечти и песни, рай за малките деца. Детската градина е страна на вълшебства, тайни чудеса. На дъга Пънчето умее да мечтае като нас. И кимора пак се смее, под кафе е с пълен глас. Даже злата баба Яга днес царица се яви. Ако липка също Яга броди в гъстите гори. Детската градина е страна на вълшебства, тайни чудеса. На дъга Честита нова учебна година! Честит 15 септември! Денят, който отдавна се е превърнал в национален празник за всички български семейства. Денят, който всяко българско дете поема по пътя на знанието и светлината. Поклон пред труда ви, уважаеми колеги! Честит празник! Да е успешна и благодатна 2017-2018 година! На децата пожелавам весели игри и развлечения и успех по пътя на знанието. На вас, уважаеми родители, спокойствие и сигурност, че децата са ви в добрите ръце на нашите прекрасни учители и помощник-възпитатели. Добре дошли от мен на най-малките и мили дечица от групите Червена шапчица и Славейче. На добър път на децата от подготвителните групи. Добре дошли на новоназначените учители, младата смяна в детска градина Надежда. Аз вярвам, че те ще почнат със собствен почерк написването на прекрасната приказка Надежда. На добър път на всички! А сега нашите бъдещи първокласници, най-големите, децата от групите Маргарита и Штенка. Клачат врага на детската градина драга, а тук ги чакат чудеса, миличките ни деца, ще са павници, мили, но много умни и красиви. Още улицата познавам, че дом това е на децата, люки и пързалки наблюдавам, а малките дечица са цветята, сградата е детски гуч и радост, с играчки и любими книжки, пеем, забавлявам се и рисувам.
празнува тук, всички мило се усмихва госпожата и наблюдава средната картина. Смеят се, закачат се децата, хубаво е в детската градина.